По повод националния празник на България, 3 март, 135 години от освобождението на България, както и 140 години от обесването на Васил Левски, община Генерал Тошево организира рецитал-концерт «Българио, за тебе те умряха» в голямата зала на общината. Той бе под егидата на Сдружението на писателите и Общински комитет Васил Левски, град Добрич. В програмата бе включен моноспектакъла на Пенчо Иванов по стихове на Иван Вазов, Христо Ботев, Петранка Бошкова, Генчо Златев, Иван Атанасов и Валентин Чернев, както и духовия оркестър от град Добрич с ръководител Стоян Монов. Кога човек дойде тук да се покае, трябва да забрави греховния мир, да бяга съблазни и да търси мир. Моята съвест синът днеска ми говори. И това расо черно, що носи отгоре, ме помирява с тия небеса. В бъдещето тъмно той гледаше ясно. Той любеше своето отечество красно. Той беше скиталец и като дете прост и като отчалник живееше в пост. Горите, полята познати му бяха. Всичките пътеки кракът му видяха. Пустинята знаеше неговия глас. Хижата го знаеше и на всеки час вратата и за нея отворена беше. Той се не боеше. Под небето спеше. Ходеше замислен сам си без другар. Тази зара млад е до вечера стар. Одеве търговец, сега просак Трипев, кога бе нужно хром и сляп и клип. О, шипка! 3 деня младите дружини прохода бранят, горските долини трепетно повтарят, на боя реват. Пристъпи ужасни. 12 път гълците още лазят по урвата дива и тела изтелят и кръв залива. Бури, подир, бури, оряк, подир, орляк. Сулейман безумни сочи върха пак и вика: търчете, там бо сараите.